Защо в Норвегия, ако не заведете детето си на зъболекар, могат да ви го отнемат и глобят? И как така най-известната храна там е замразената пица? Останете до края на видеото, за да разберете най-интересните факти за тази северна държава. Само набързо споменавам, че книгите ми са по книжарниците, а онлайн може да си ги вземете с отстъпка чрез линкчето долу в описанието. А сега се пригответе, защото ще говоря на странен език. Окно е доклар тил ого пум. Това прилича малко на Властелина на пръстените на оркски. Официалното име на Норвегия е Кралство Норвегия. Това обаче е отчасти грешно. Според норвежците, държавата им трябва да се казва чисто Норге. Това буквално означава по продължение на морето. Реално Норге, ако трябва да я казваме правилно, е най-северно разположената държава в континентална Европа. Сега внимавайте! Официално климатът на тази държава, дори в най-южната й точка, е субполярен, а на север си е направо полярен. В зависимост къде по меридианата се намирате, слънцето през зимата дори може да не изгрее. Страната е дълга цели 2580 км и се намира само на някакви си 1000 км от Северния полюс. Столицата е Осло и се намира така по-на юг. Въпреки това обаче, слънцето там през зимата залязва около 4 часа след обед. През лятото обаче столичаните там се наслаждават на лъчите му чак до 11:15 вечерта. Можете ли да си представите колко дълъг е летния ден там? Ако не, аз ще ви кажа. Цели 18 часа и половина. Спокойно може да не видиш нощта там, ако си търсиш 8 часа сън. По територия Норвегия е над 3 пъти по-голяма от България със своите 385 000 квадратни километра, но пък населението й е едва 5,4 милиона души. Най-голям град си остава столицата Осло със своите 1 милион човека. Този космополитен град си остава едно много разнообразно място, тъй като там има големи малцинства от пакистанци, сомалийци, както и източноевропейци. Я сега ми кажете, има ли българи гледащи от Норвегия? Я се обозначете в коментарите. Страната има доста солидни залежи на петрол и газ, но вместо да ги използва за ефтино гориво, както е например в Близкия изток, с приходите от тях държавата субсидира безплатното образование, сериозни инфраструктурни обекти и други полезни за обществото дейности. Реално цената за 1 литър бензин там си е около 4-5 лева. Знаехте ли, че Норвегия е една от първите държави в света с Министерство на околната среда? Още през 70-те години на миналия век климатичните промени стават на фокус и държавата сформира цяло едно министерство, занимаващо се с това. Около 95% от енергията на Норвегия идва от водно-електрически централи. Ма и ние какво се очудваме? Все пак те имат 400 000 езера. Страната не е член на Европейския съюз. Населението там на 2 пъти отхвърля присъединяването чрез референдуми през 1972 и 1994. Въпреки това обаче са част от Европейската икономическа зона. Валутата им, както сигурно се сетихте, не е евро, ами норвежка крона. Една такава в момента се обменя за 18 стотинки. И са доста цветни, както виждате до мен. Официалният език е норвежкият, който си е доста сложен, както чухте в началото. Знаехте ли обаче, че в Норвегия няма официална религия? Повечето хора там се посочват като протестанти, или, айде да сме по-точни, посочват се като част от лутеранството. Това е най-старото протестантско течение в християнството и носи името на Мартин Лутер. Норвегия държи рекорда за най-високия европейски водопад. Това е Винофосен и е цели 860 метра. До него се стига доста лесно, но е толкова мащабен, че не може да се оцени от подножието му, ами само чрез хеликоптерна разходка, която между другото местните предлагат на цена от 250 лева на човек. В Норвегия се намира най-дългият автомобилен тунел в света. Името му е Лердал, като дължината е 24,5 км. Минава се за около 20 минути с кола. Между другото, представете ли си?
20 минути в тунел и максималната допустима скорост е 80 км в час. Тунелът Айкзунд пък е най-дългият подводен тунел в света. 7,8 км и се намира на 287 метра дълбочина. Между другото, до мен виждате снимки на тунела Лердал, който е с доста интересен дизайн и цели да ви откъсне от монотонното пътуване в тунел. На всеки 6 км там са оформени спирки като пещери, където може да отбиете и да си починете. Норвежците консумират толкова много замразени пици, че вече другите народи ги базикат, че това може да стане новото им официално национално ястие. 5 милионното им население похапва 50 милиона такива пици всяка година. Националното им ястие все пак си оставя фарикъл или фарикал. Както и да е, това е агнешка яхния с зеле. Температурите в Норвегия се движат между приятните минус 50 градуса и плюс 30. Сериозна амплитуда. Може да не ви се вярва, но средната температура в Осло през зимата е между минус 5 и минус 10 градуса. През 2011 година маслото по рафтовете на магазините мистериозно изчезва. Причината се оказва слабото производство на млечни продукти в еврозоната. Започва яростна контрабанда и цената на едно пакетче масло достига до 100 лева. Вие обаче може да минавате по-евтино за много други продукти, особено ако използвате промокод за отстъпка CLASH12 за OZON.BG и The Clasher за Ardez. Въвеждайки и всеки път, освен намалението, помагате много на канала, за което ви благодаря. Норвегия несъмнено е една от най-богатите страни в света по БВП на глава от населението. Данъците там обаче са направо убийствени и достигат до 47% от приходите. Отделно си имат така нареченият данък богаташи, който се равнява на допълнителен процент над определен праг приходи. Само за сравнение, данъкът в България е 10%. Осло, между другото, на няколко пъти е гласуван като най-скъпият град за живеене в целия свят. Наем на един двустаен апартамент, дори в най-крайните квартали на града, може спокойно да достигне до 3000 лева на месец, транспорта е убийствено скъп, храната е мега скъпа, тези замразени пици, за които ви споменах, достигат до 10 лева в супермаркета, а пък алкохолът е направо смърт. Въпреки че северните народи се смятат за пиячи и почитатели на алкохола, в Норвегия той е жестоко регулиран и твърд алкохол може да се купи единствено от специална верига магазини, наречена Вин Монополе. Не знам дали го казвам правилно. Тези магазини са собственост единствено на държавата. Няма частници. И цените там са сериозни. Всъщност в цяла Норвегия има единствено 470 магазина за алкохол. Това е. През 2008 година е дадено рицарско звание на кралския пингвин Нилс Олаф. Той се оказва полковник в армията и неин талисман. Нилс Олаф обаче не живее в Норвегия, ами в зоологическата градина на Единбург, столицата на Шотландия. Норвегия има доста специално отношение към затворниците. Те вярват, че престъпниците могат да бъдат поправени през други методи, а не чрез строг режим. Затова може би страната се слави с най-луксозните затвори в света. В смисъл, вижте ги до мен на какво приличат. Може би са като тризвездни хотели, нали, според стандартите на България. Отделно имат специални програми за затворници. Те задължително трябва да работят почти всеки ден и се подготвят за света, след като излязат от дрангалника. Най-голямата присъда, която човек може да получи в Норвегия, е 21 години. Няма такова нещо като доживотен затвор там. И дори тези 21 години се дават за особено жестоки престъпления, като убийство, като тероризъм и така нататък. Въпреки тези леки наказания, престъпността там е ниска. Може би наистина си е до хората. За шофьорите там обаче ситуацията си е тежка. На всеки 10 км превишение над допустимото, както и за други нарушения, които правиш на пътя, ти слагат по една точка в книжката. Натрупаш ли обаче само 12 точки в рамките на 2 години, ти взимат книжката за цяла година, плащаш глоба и задължително трябва да отидеш на изпит, който струва 1500 лева. А пък хванат ли те с дори 0,2 промила алкохол в кръвта, директно отиваш в затвора
Плащаш глоба, равняваща се на 10% от годишния ти доход и съдът решава дали изобщо ще видиш книжка до края на живота ти. Не е като тук, братче. Пиян и другиран на гъс, извинете за израза, убива на пътя и още не могат да го осъдят. Те дори не могат да му вземат кръвна проба, ако откаже. Еба ти държавата, често. Норвежците не са особени почитатели на шведите. Не се харесват много. Дори в повечето им вицове и шеги, главен герой е някой тъп швед. Двете държави всъщност имат доста сложна история и в продължение на 2 века Швеция управлява Норвегия. В Норвегия, ако вкъщи имате телевизор и сте вързани към интернет, то тогава задължително дължите данък на държавата в размер на 700 лева на година. Парите отиват за тяхната национална телевизия. Така се издържа. Гледаш, не гледаш, плащаш. Така, стигнахме до средата. Ударете сега по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, защото следва най-интересното. Норвежкото кралско семейство е слабо известно и няма много власт. За сметка на това обаче е доста странно. През 2007 година принцеса Мария Луиза основава частно училище в Осло, в чиято програма е включен предмет лечителство с билки, а самата тя преподавала общуване с ангелите. И преди съм ви разказвал във видеята си, че викингите в лицето на Лейф Ериксон вероятно са открили Америка цели 500 години преди Колумб. Много норвежци считат Лейф Ериксон за техен национален герой и се кичат с постиженията му, въпреки факта, че той е роден в Исландия. Я да видим сега кой от вас обича суши с сьомга. На мен лично си ми е любимо, но знаехте ли, че то е благодарение на Норвегия? Норвежците за първи път го поднасят с този вид риба, а японците го взаимстват от тях. Норвежците си падат по едно миризливо кафяво сирене, наречено бруност, което смятат за съкровище. Но дори това не е най-гадното. Те направо си умират за нещо, наречено лютфиск. А това е риба, маринована в сода каустик. Тя се превръща в желеподобна лигава маса с крайно отблъскващ вид и миризма, но въпреки това си я похапват. Топ 3 норвежки изобретения. На първо място специалната резачка за сирене, която виждате до мен. Тя е наречена Остеховен. На второ място кламерът, тяхно изобретение. На трето място нова газова турбина, която се задвижва от чист водород. Знаехте ли, че Международното хранилище за семена в случай на планетарна катастрофа се намира в Шпицберген, Норвегия? Там се пазят семената на почти всички растителни видове и в случай на тотално унищожение, човечеството ще може да ги възстанови. Знаехте ли, че думата ски е с норвежки корени и буквално означава парче дърво? Такива, между другото, са били и първите ски. Норвегия, между другото, има сериозни традиции в този спорт и само в района на Осло има над 2000 км трасета за ски бягане. Знаете ли на кое място е България по свобода на словото измежду всички световни държави? Ако не се сещате, сега ще ви кажа. На 111-то място. Норвегия, скъпи приятели, оглавява тази класация и е на първо място по свобода на словото. Тоест там няма политически натиск, нито пък спонсори, които да дават наклон на мнението на някои медии. Норвегия е известна с една много интересна природна забележителност. Фьордите. Това са стръмни склонове, образувани от ледниците, които са наводнени и правят тесни заливи. Наистина трябва да признаем, че са една изключително красива гледка, особено погледнати от тази естествена платформа. Друга известна атракция на Норвегия е така нареченият Атлантически път. Неговата дължина е 36 км, но най-красива е 8-километровата отсечка, която прескача през островчетата, или по-скоро през скалите, чрез 7 моста. Най-атрактивният от тях е Сторселсундет, както и да е, ще го видите до мен, бридж. Той е висок 23 метра и сниман под определен ракурс, изглежда се едно е крив и извит. Знаехте ли, че елхата на площад Трафалгър в Лондон всяка година е подарък от Норвегия? От 1947 година насам, властите в скандинавската държава правят този жест към Великобритания,
в знак на благодарност за помощта им по време на Втората световна война. Чужденците остават направо шокирани, щом видят норвежките майки да оставят новородените си бебета да спят навън при минусовите температури. Жените там обаче вярват, че така каляват бебетата си, пък и дишат чист въздух. От друга страна, законите за защита на децата в Норвегия са може би най-строгите в света. Ако пропуснеш да заведеш детето си на задължителния зъболекарски преглед и не дай си Боже няколко месеца след това му открият кариес, социалните там имат право да ти вземат детето, защото вярват, че неглижираш здравето му. Там ако извъртиш някой шамар зад врата на детето си и някой те види и се оплаче, социалните идват и ти го взимат без много обяснения. Нашата народопсихология от типа ела ти плесне един поне да знам за какво плачеш, там може да ти коства лапето. Кастрирането на домашни любимци в Норвегия е забранено със закон. Нали, освен по медицински причини. Като ти се разгони котката или кучето, ги търпиш. Или пък им намираш половинка. Най-големият ледник в Северна Европа, Йодесталсбрeen, се намира в Норвегия. Не знам, защо са ми толкова трудни тези имена. Той е дълъг цели 60 км, а дебелината на ледовете му е 600 метра. Наистина, погледнато далече като една ледена река. В неделя всичко в Норвегия затваря. Дори и хранителните магазини по големите градове. Одеве забравих да спомена, че в суперите им може да се продава бира и сайдър, но цената им отново е доста висока. По заведенията пък една наливна бира може да достигне цена от 30 лева. Между другото, в неделя затварят и страшно много полицейски участъци. Дори няма дежурни полицаи. Сякаш в неделя населението си стои единствено у дома и практикува така нареченото хъги. Това е културата да се обгръщат с всякакви пухкави и уютни неща през зимата. Въпреки че не се обичат много с шведите, норвежците често отскачат до Швеция, за да си пазаруват оттам, тъй като е по-евтино. В граничните райони шопинг туризмът е доста разпространен. Както между другото е тук с Турция. Знаехте ли, че в северния норвежки град Лонгербиен има забрана за погребения? Това е така, защото студените температури не позволяват на телата да се разложат и полярните мечки ги изравят, за да ги ядат. Затова починалите жители на този град се погребват доста по-на юг. Норвегия притежава едно много мистериозно парче земя, което се намира почти на другия край на планетата, съвсем близо до Антарктида. Това е остров Бове и е едно от най-отдалечените места на Земята. На него няма хора и е обявен за резерват. Но въпреки това се поддържа домейнът .bv и една станция. Хората спекулират, че там Норвегия крие някакво тайно съоръжение. Норвегия си има и един активен вулкан, но спокойно, той се намира далеч от градовете и е по-близо до Гренландия, отколкото до континентална Европа. Японците отнасят страшно много хейт, че ловят китове. Но знаехте ли, че и норвежците го правят? Те, разбира се, си имат квоти и се стараят да не нарушават популацията. Но въпреки това е малко гадно. Знаехте ли, че Скандинавия си има коренно население в лицето на народа Сами, които са се заселили там преди още 10 000 години? Те си имат собствен език и пазят истинските скандинавски традиции. В северния норвежки остров Свалбард има повече бели мечки, отколкото хора. Там населението е около 2000 души и властите препоръчват да се излиза винаги с пушка, в случай, че трябва да се защитаваш срещу огромното животно. Отделно хората не заключват колите си там вечер, защото ако някой е нападнат, може да влезе и да се скрие вътре. Завършваме днешното видео с факта, че в Норвегия е незаконно да таргетираш деца под 12 години с цел реклама. Тоест, между детските филмчета няма купи си този робот или кукла. Рекламите са като за възрастни. Та така, ако епизодът ви е харесал, дайте по един поощрителен палец нагоре или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Може да се абонирате супер бързо, лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, а чуквайки тази камбанка, ще получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да напълните с факти, може да изгледате някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!